Каква беше 2021 година за българското машиностроене? Какви са предизвикателствата в сектора и какви са очакванията за 2022 година? Сега ще попитаме инженер Илия Келешев, председател на Българска браншова камара машиностроене. Добро утро и добре дошли! Добър ден, добро утро и на зрителите на Бумберг. Пожелавам и на вас и на всички тях, тъй като сме в началото на календарната година, най-вече здраве и дано годината е по-успешно от изтеклата 21 година. Дано да бъде така. Господин Келешев, Германската промишлена асоциация обяви преди дни, че компаниите от машиностроенето са сред най-пострадалите от нарушените вериги на доставки в световен мащаб. Това важи ли и за българските компании от сектора? Ох, не мислеше да започвам с това, но машиностроенето и фирмите от него са сред най-пострадалите в момента от това, което става на международния пазар и в останалите страни. Пандемия с коронавируса, увеличаване цените на металите някъде два пъти и повече, увеличаване скокообразно цената на електроенергията. И понеже българското машиностроение е експортно ориентирано, контрагентите от други страни не приемат с въодушевление офертите за по-голями цени, за да покрият нарасналите неколкократно разходи на електроенергия и поскъпнали цени на метали. Истина е, че металургията е по-голям потребител на електроенергия, отколко фирмите в машиностроенето, но примерно при нас в камерата членуват и фирмите, произвеждащи лярска продукция, и аз мога така отговорно да заявя, че те са сред най-пострадалите фирми от индустрията на страната ни. Тъй като металургията произвежда метали, на които цената се повиши два пъти и повече. Леалните произвеждат отливки, които се вгражат в други изделия с повишена цена на електроенергия, на свежия чугун, на скраба. Така и в машиностроенето като цяло. Положението е наистина доста тежко. Какъв тип суровини, материали и компоненти стигат с закъснение до българските машиностроители? И от кои страни? Как точно са нарушени тези вериги на доставки? Дайте пример. Ние не можем да говорим за сериозно нарушение на вериги на доставки, по-скоро можем да говорим за високите цени. Това е проблемът. Това е големия проблем. Кои са основните метали, които се използват за нуждите на машиностроенето? Сега, себестойността, основните пера в себестойността на машиностроителната продукция, това са металите и труда, заедно с електроенергията. При производство на крайни изделия машини имаме и електроника, и електротехника. Но поскъпналите цени на металите и скокообразното увеличаване цената на електроенергията правят неконкурентна българската машиностроителна продукция на международния пазар. Тъй като контрагентите не са готови да приемат веднага тия големи увеличения, които така или иначе влизат в себестойността на продукцията. Тази седмица най-големия завод в България по брой работници, Арсенал Казанлък, спря работа временно заради тази комбинация, която вие говорите. Пандемия, високи цени на електроенергия, високи цени на природен газ, на суровини, метали и така нататък. Има ли компании от сектор машиностроене, които в последните дни временно са ограничили дейността си или обмислят да направят това? За съжаление, една голяма част от компаниите са в една такава ситуация. Аз след малко, може би, ще се наложи да споделим и мерките, които се взимат от държавата по отношение ще ви питам компенсиране за високата цена на електроенергията, защото от нея поистичат някои много тежки последствия в развитието и дейността на самите фирми. Но не е само Арсенал Казанлък, която е наистина най-голямата машиностроителна, а и не само машиностроителна компания. У нас много фирми ограничават дейността си. Кои, например? Ето, например, миналия ден трябва да проверим информация, че една от леярните в Стара Загора е преустановила дейността си. И то не е само тя. Взимах данни за
от Националния статистически институт как стоят нещата с броя на заети, с брой фирми и така нататък, с възнаграждения към 1 октомври 2021 година, когато беше изтекло 9 месечето. Ами ние при лиарните имахме 69 лиарни, докато преди 3 години бяха някъде над 90. Тоест ние постоянно закриваме лиарни. Постоянно се закриват машиностроителни предприятия. За съжаление, нещата в машиностроението тръгнаха много зле, още след 90-та година, когато се внуши на обществото, че изградените в България мощности са голями, ненужни, пристъпи се към една безогледна приватизация, в която уникални мощности машиностроителни, ешелонирано производство, беха дадени на безценица на приватизатори, които в последствие ги ликвидираха и ги обогатиха. Сега машиностроенето е далече от това, което беше през 90-та година, а и не само машиностроенето. И с това ще приключа. И държавници, и политици постоянно говорят за напредъка, който има при нас, а и машиностроенето, и индустрията ни като цяло, и економиката ни като цяло, е никаква последния състава на 90-та година. Само за по-младите ни зрители, бихте ли припомнили в тези славни времена за българското машиностроене, края на 80-те години и началото на 90-те, колко предприятия в сектора работиха и колко служители бяха заети в тях? Помните ли? В машиностроенето заетите бяха над 450 000 души, което ще рече, че всеки четвърти жител на България беше свързан с машиностроенето. А заводите колко бяха? Сега. Заводите погледнато днес са повече, защото двама души правят фирма. Имаме микрофирми и така нататък. И се разцепиха. Някои от големите заводи се разцепиха, да. Сега. Произвеждахме кораби. Произвеждахме автобуси. Произвеждахме трактори. Произвеждахме камиони. Произвеждахме мото и електрокари. И произвеждахме някъде към 22-23% от световното производство на мото и електрокари. Произвеждахме съвременни металорежещи машини. От това в момента не остана нищо. Производството беше ешелонирано. Ние сега говорим с едно голямо, така приповдигнато чувство и държавници, и политици, за успехите, които имаме в областта на чуждестранните инвестиции в автомобилостроенето. Тук обаче можем да отворим една скоба и да дешифрираме нещата и да видим, че нещата далеч не са така. Започнахте да говорите за отделните подсектори на българското машиностроене. Нека да ви попитам как те се справят последните една-две години в тази ситуация на пандемията. Например, каква е ситуацията в заводите за металорежещи и металообработващи машини, така наречените ЗММ-та? За съжаление, ние имахме ешелонирано производство за производство на металорежещи машини и в България имаше някъде около 10 производители на крайни изделия, металорежещи машини, които бяха съвременни металорежещи машини. А общо ешелонирано някъде над 40 предприятия бяха включени в тази верига. За съжаление, в момента ние имаме само няколко предприятия, които произвеждат металорежещи машини. Те произвеждат такива на съвременно ниво, конкурентни на международния пазар. Ето, например, остана ЗММ Сливен, който се развива наистина успешно и в момента изнася продукция в 56 страни. Едно предприятие започна от нулата, Райс Пазарджик, който произвежда машини с ЦПУ управление, машинни центри, които са съвременни и конкурентни на международния пазар. Но не имахме уникални големи мощности, които ги имаше в Европа. Това беха ЗММ София, това беха Мастрой Троян, това беха редица други предприятия, които бяха ликвидирани. Затова, защото бяха закупени от собственици, които не бяха мотивирани да ги развиват, които ги закупиха на безценица, само да се обогатят и ги ликвидират. За съжаление, нещата стоят така.
До началото на 90-те години България беше лидер в бившия източен блок по производство на мотокари и електрокари. Какво остана от тези предприятия? Ох, в момента, за да се произведе един кар в България, почти всичко за него се внася от чужбина. Ние имаме няколко предприятия, които произвеждат мотоелектрокари, но десетки пъти производството е по-малко от това, което беше някога. Остана рекорд Пловдив, но той е с 120 човека и произвежда 5-600 мотоелектрокара годишно. Остана едно предприятие, което се създаде след... Има 4-5 предприятия, които произвеждат мотоелектрокари, има. Но количеството е несравнимо по-малко. Ние не можем да произвеждаме конкурентна продукция, защото всичко за сглобяването на мотокара и електрокара се внася от чужбина. Ние не имаме ешелонираното производство вече, всичко е ликвидирано. Кой подсектор в българското машиностроене се развива най-бързо в последните години? Производство на автомобилни части ли? Аз бих казал, че добре се развива на едно добро съвременно ниво. Постоянно се увеличава присъствието на международния пазар на фирмите от 1000 никъде. И това са български собственици, попадна в ръцете на заинтересовани менеджери, които искат да остават нещо след себе си и полагат неимоверни усилия да развиват тези производства. По отношение на автомобилостроенето и производство на части за автомобили. И държавници и политици непрекъснато се гордеят с това, че в България влизат много чуждестранни инвеститори, че тези чуждестранни инвестиции са главно в автомобилостроенето, че ние ставаме едва ли не водеща страна и че едва ли не сме в състояние веднага да започнем да произвеждаме крайни изделия, автомобили и електромобили. Нещата далеч не са така. Какви са? В никакъв случай не бива да омаловажаваме тия значителни инвестиции, които идват в България. Създадоха са много предприятия. Положителното е това, че в последните години започнаха да се изграждат мощности за производство на високотехнологични части за автомобили. Всичко това е добре. Добре е, че непрекъснато идват и чуждестранни инвеститори в тази област. Но заедно с това искам да отворя една скоба, изказвайки благодарност към менеджерските екипи на тези предприятия, които работят в една сложна и тежка обстановка в момента, тъй като знаем, че имаме намаляване в производство на автомобили в световен мащаб въобще, във връзка с зелена енергия и така нататък, и така нататък, и полагат много усилия, но забележете, гледам към 1 октомври тази година броя на заетите в автомобилостроене, основното е производство на части и в транспортни средства. Там са вагони, кораби и така нататък. Ние не произвеждаме кораби, основно извършваме ремонт на кораби в момента. Вагоностроенето от последните години е това, което беше. Броя на заетите в него общо към 30 октомври, към 1 октомври е 30 000 души. 1200 души по-малко, отколкото през 1998 година. Тоест, ние имаме намаляване в броя на заетите, въпреки че имаме увеличаване на чуждестранните инвеститори у нас и изграждането на нови мощности. Това какво означава? Означава, че има съкращения, означава, че някои от собствениците, чуждестранни инвеститори непрекъснато сменят собствеността си, продават своята собственост на други компании. Една голяма част от фирмите, които произвеждат части, въпреки че работят на световни компании, са турска собственост. Даже имаме и намаляване и изнасяне на такива чуждестранни инвеститори. И в областта на автомобилостроенето с това ще приключа. Ние сме далече по-назад и не може да се сравняваме, ако щете с Сърбия, да не говорим за Румъния, да не говорим за съседна Турция. Положението при нас като цяло не е добро. И аз мога да го дешифрирам това. Насочвам ви към размера на компенсациите,
за бизнеса, заради високите цени на електроенергията. Какво е становището на браншовата камера за новия таван от 250 лева на мегават час, който беше обявен от министра на енергетиката Александър Николов? Този таван ще важи за януари, февруари и март. Сега искам да отворя една скоба, тъй като в Съединените щати цената на електроенергията е много по-ниска от тази при нас. В европейските страни цената на електроенергията се повиши, повишише и при нас. Бизнеса и национално представителните организации постоянно настояват за компенсиране на високите цени, които фирмите не могат да поемат и отиват до спиране, до съкращение. Ние имаме намаляване в болна заетост в машинотроенето като цяло. Няма да привеждам примери в момента. По отношение на самите компенсации. Аз мисля, и то не е само мое мнение, това мислят и считат така и редица ръководители на фирми, че по отношение компенсиране високите цени на електроенергията в България не се прави един задълбочен анализ на състоянието в енергетиката като цяло и на възможности за компенсиране. И ще приведа конкретен случай. Взеха се прибързани решения, те бяха закъснели, за компенсиране на високите цени, които станаха 4 пъти по-високи от тези преди това, за месеците октомври и ноември. И беше решено да се извърши компенсация на база на консумирана електроенергия в мегават час. На един мегават час беше определено да се дават по 110 лева субсидия. Какво стана обаче? Една част от предприятията имаха дългосрочни договори с доставчици на електроенергия и те получаваха електроенергия на някогашни цени. На 120, на 125, на 130 лева за мегават час. Решението на компетентните органи и на правителството да компенсира предприятията с 110 лева на мегават час докара до това, че тези фирми, които имаха дългосрочни договори и получаваха електроенергия в понякогашни цени, ако е получил електроенергия за 125 лева и ти му дава 110 лева, излиза, че той е работил без пари. А другите фирми, които получават електроенергията на база ден напред на свободната енергийна борса, плащат 4 пъти повече за електроенергия. Така че и в финансовото състояние на предприятията положението е доста различно. Но това означава и едно невникване. И искам още няколко думи да кажа за това, тъй като е много важно. Кажете. Гледам анализите, които се правят за потребността от подпомагане на държавата на фирмите, но забележете, до стотинка се прави сметка в резултат на повишената цена на международния пазар и на борсата у нас, на цената на електроенергията, колко милиона при това число до стотинки са спечелили АЕЦ „Козлодуй“ и ТЕЦ „Марица изток 2“, които са държавна собственост. И се настоява компенсирането на потребителите на електроенергия да стане за сметка на държавните предприятия. Добре де, ама ние имаме и частни производители на електроенергия, имаме ТЕЦ-ове, имаме възстановяеми енергийни източници. В пресата се появи съобщение, че един от депутатите има 50 обекта възстановяеми енергийни източници. При тях на каква цена продават? Колко е себестойността? Не са ли създават нови милионери и те не са с милион и два за сметка на държавата? Тоест не се вникват достатъчно задълбочено и загрижено. Нека да завършим оптимистично, господин Келешев. Данните на националната статистика показват, че в последните месеци на 2021 година индексът на производството на машини и оборудване в България надминава предпандемичните нива. Ще потвърдите ли все пак и вие това възстановяване? Сега. Надминава по приходи. Затова, защото се увеличиха цените. В редица предприятия в момента има поръчки, които не са в състояние да изпълнят веднъж притеснение от високите цени на метали и електроенергия и втори път от недостиг на кадри. Ние трябва да погледнем нещата реалистично и да видим как стоят нещата при нас в България,
и да отправим един призив към новите управляващи, това, което заявяваха по време на предизборната кампания, да се действително реализира за това, защото корупцията у нас е водеща. Сивата икономика е водеща. Аз мога да приведа и примери. Тя е едно масово явление, което битува сред управляващи и обществеността. Ако не се вземат мерки, там да се сложи някакъв ред, не можем да говорим за никакво нормализиране на обстановката в страната, тъй като, колко и да е жалко, трябва да го кажем, населението на страната не само намалява, то изчезва. Ако не се вземат енергични мерки за спирането на ограничаването на тази корупция, на сива икономика, на деформациите, които ги има, дано управляващите издигнат в администрацията на водещи позиции компетентни и не опетнени хора, за да можем да вървим напред. Тоест да гледаме с оптимизъм, дай Боже това да се случи. Благодаря ви много за това участие. Инженер Илия Келешев, председател на Българска браншова камара машиностроене.